Здравейте, в днешното видео ще ви кажа 5 шокиращи факта за рибата балон. Да започваме. Факт 5. Смъртоносен коктейл. Тя съдържа отрова, наречена тетрадодоксид. Факт 4. Руска рулетка в чиния. В Япония тази риба е деликатес. Рибата балон още се нарича рибата фугу. В Япония я приготвят и затова е деликатес. За да я сготви готвача обаче, му трябват поне 3 години опит, за да се научи как да я приготвя, нали? И да вземе специален лиценз. Факт 3. Подводен Пикасо. Някои мъжки риби балон са истински художници. Те прекарват цели 7 години в рисуване на перфектни геометрични кръгове в пясъка, за да привлекат женската риба балон. Факт 2. Усещането и стръпването. Много любители на фугу твърдят, че това е най-рибата. Най-добрата риба е рибата балон. Защо е отровна рибата? Защото предизвиква изтръпване и мръвучкане в езика и в устата. По езика и по устата. По устните по-скоро. Факт 1. Зомби ефектът. Това е може би най-страшното нещо при отравянето. Защо ли? Какво е то? Сега ще разберете. При отравянето с рибата балон, естествено, за нея говорим в момента, оставаш в съзнание, докато тялото ти се парализира. Спираш да се движиш, понеже тялото ти започва да се парализира. Не можеш да се движиш. Тази риба е изключително отровна риба. Затова в Япония са забранили изцяло консумацията на приготвяне на тази риба. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Чао!